Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео на Fortnite. В това видео ще имаме едно предизвикателство, което аз ще трябва да изпълня. А именно на всяко убийство да си залепям пръстите един за друг. Тези двата пръста си заминават. Добре. И вече имаме ето така. Тези са залепени. Дали аз и Фокса ще успеем да се справим и да направим победа така, предстои да видите. Ако вие искате да предложите някакви предизвикателства, може да ги напишете долу в коментарите. А ако искате още на Fortnite, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Аз съм си приготвил 4 скъсани парченца тиксо. Тиксо. Добре. Започвам с... чакай да видя с кои пръсти основно играя. Добре. Най-малко нужните пръсти са ми... на двете ръце малкия, на дясната безименния и на дясната палеца. Всички други пръсти са ми много важни. Там, нали знаеш, че аз съм най-слабия тук? Давай в Роки. Ние, които влизаме добре, от сезон на сезон... Добре. И не знаеме къде се намираме. На мен цялата карта ми е за опросителни. Спокойно и на мен. Раз, два, три! На Фокса на... скочи! Какво? Как? Искаш да така... добре, окей. Малко с... Няма такова нещо. Абе, тук изобщо има ли хора? Не знам. Искаш да има ли? Да! Аз предпочитам да няма. Няма да играя без убийства, ей. Значи, може да си фейл на предизвикателството, но убийства ще направя. И тук веднага виждам оръжия. Да се жем едно лилаво. Не. Мое, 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 мое. О, о, синьо SMG. Къде са тия, бе? Каква е тази ракета, бе? Взех ракетка в... не знам, буркан. Искаш ли да пробваш? Чакай. Имам джънкрифт. Ракетка в буркан, искаш ли? Опа, първо убийство. Така. И сега вече трябва да ме пазиш. Добре. Защото трябва да си залепя пръста. С кой пръст започваш? Ами ето тези двата. Два? О, има един. Идва. Ги замотах. Бам, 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 бам. Ужас! Не мога да клякам. Не мога и да тичам. Аз се опитам да го оцеля. Мале! Аз не мога да го оцеля, уния. Тихо, тихо. Убих го! Още един пръст си замина! Аз убих един! Аз убих един! Така, така. Аз съм най-добрия на тази игра, бе! Как съм толкова добър? На другата ръка, ето тези двата пръста си заминават. Добре. И вече имаме ето така. Тези са залепени. Въй, човек! Имам цвете. Какво прави цветето? Другирате. Добре. Човек, това ще бъде брутално предизвикателство! Защо? Добре! На батут, браво, Фокс! Ние сме на 3 и ще скачаме. Ами да. Давай да слагаме баунти и да ходим да се бием. Добре, чакай да похапна малко гъби. Сс! Ето тук някъде. Мале, аз вече усещам колко ми се гади от това, че пръстите са ми залепени. Тук някъде има човек при нас. Къде е да го избия? На мене ми... мене ме наричат Терминатора. Искаш ли да знаеш защо? Шо, къде? Бъде? Не знам. Оцели ме. И къде е? Видя го. Оцели го за 6. Набих му 6. 9. Аз не мога да го оцеля, бе! 39! 17! One tap на ме! Пасе, помощ! Фокс, трябва да се скриеш. Скри се, че... Чакай! Че не може да стоим, той идва! Това не е готино. Не смей да умираш. Уби го! Уби го! Ти си много добър. Фокс, ти фъркъп на всичко! Бе, ти си просто много слаб! Аз не мога да се концентрирам заради тези пръсти! Просто си много слаб!
Раз, два, три! Гледай само да не умираш. Имаш шилд, който ти се пълни, както виждаш. На определено време. Много е лесно да кажеш. Гледай само да не умираш. Ай, ти гледай да не умреш, а? Еми аз нямаше да умра преди. А, добре. Добре, виждам един, два, трима човека. Това са... доста пръсти, ако ги убия. Няма стигна до тази главната сграда обаче. Ето тук има един пред теб точно. Аз падам на... Аз скажам оръжа. Аз падам на тази сграда. Мизерник такъв! Не! Аз го взех. Патроните. Да, усетих. Това е много удобно, нали знаеш? Еми, като ми взимаш оръжието, сега се знаме и по-гласа на помпа. Има ботове, by the way, внимавай. Лазерен меч! Аз намерих лазерно нещо. А, намерих го, той бил под мене. А, идвам. Меча! Лека! Едно убийство! Директно отивам към второ и тогава ще оправям пръстите. Добре. Имам кола за тебе. Второ! Направо два пръста. Бум! Трябва да ме пазиш. Качвай се. Тези тук... Стой малко бе! Не ме блъскай! Лепя си пръсти бе, фокстролер! Ще ми свалиш кръв така, by the way. Стой! Добре. И, еми пак тия! Пак тия пръсти ще заминат, защото не знам, аз преди вече свикнах с тях. Ето така. Готово. Опала. Приличам на костенурка нинджа. Давай. Не, не, не! Мале малък шебек. Ела, тук има за апгрейд на оръжия. Бам. Стой. Не! Фок, ще... ще го щупиш! Така, мале, аз си покарах всичките пари за... Ела, yeah. Това тук да го щупим. Как? Това ли трябва такова? Да, ако имаш пари, можеш да апгрейдваш. Това тук какво е? Нямам. А, тук има ки? Ние нямаме. Или имаме. What? Отключих нещо! Пусна мене! Аз взимам това. Можеш ли? Имаш ли ключ? Да. Ами аз нямам повече. Баунти! Човека е зад нас, давай назад! Къде точно пред нас, Фок, ще умреш! И ще те убия. Няма, аз съм най-добрия спок. Лере, как ще те при... видях някой. Виждам го! Чакай! Отивам за него! Да ме беше взел! Ще го прегазя! Ще го прегазя, казвам ти! Казвам ти! Пау! Мали... Хвърли го долу! Пау! Не! Преби го! Бам! Бам! Там са два отбора. Пак го удари! Чакай! Преби го, бе! Мъртъв ли е? Да, преби го! Браво, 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 браво! Фокс е гигант, ела да ме вземеш! Ела да ме вземеш, там има още хора! Ама тука няма, нямам гуми! Нямам гуми! Чакай, чакай! Чакай. Минус 30! Оп! Качвам се нагоре за тоя! Ооо, помогаш! Ма, Фокс, казах ти не се играе така! Ами, имаше още един. Да, чакай. За това ти казах! Те са трима! А защо чай другите двама не се стреляха? Ох! Те ме пребиха тежко. И аз мене? Не мога да движа. Е, тия са кемпят в храстите. Някой джой на парс. Дай! Нок! Така, мъртъв! Мъртъв! Ооо! Две убийства, добре. Още два пръста! Леле майко! И трябва да ме вземеш мене. Ей, чакай. Те са ми взели оръжията! Чакай, чакай, чакай. Е, сега ще взема, стой малко. Хора, ще трябва първо да вземе това на Фокса, тогава ще оправяме пръстите, че трябва и да хилна. Майко мила. Ето тук може да отидеш, виж. Стой, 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 стой. Трябва да залепя още два пръста. Еми, брат, как да стане? Ето тези. Опаля. Мале. Еми, май беше това от мен обаче. Гледайте. Останах с три пръста. На ръка. С три пръста на ръка останах. Брат, аз изгубих всякакъв усет, разбираш ли?
Къде мога да те вдигна? Ами, аз си отбрах. Ето там, да. Изгубих всякакъв усет. Не мога да си сменям оръжията, by the way. Мога, така. Само... Това трябва да го преместя. Това са кои пръст си залепил. Среден и показалец, и среден и показалец, и безименен и малък. Смятай се, смятай! Сега ще трябва да се единя палеца или другите и да ги направя и ще остана с по два пръста. Ако убия по още двама. Реално ще остана без пръсти. Вдигам те. Къде? Почти. Отгоре на сграда. Къде бе, брат? О, вече долу. Не съм презаредил. О, късваш го. Давай, давай, давай на малко. Убих петиня! Брат, разбираш ли, не мога да си сменя оръжието! Си съм... Виж го! Приличам на ти от Stranger Things точно! Вижте ми ръцете! Ами айде пак там! Да отидеме... Добре. Да, добре го предложи. Аз парам ето тук. Аз май падам отгоре на тази. Откриваме на мити куражи. Оп! Лазерен меч! Убийство! То даже не мърда. Второ убийство. Два пръста заминаха. Ох, няма що. Как да стане? Аз започвам с минус два пръста. Ти ли си меча? Не, не аз стане. Чакай. Нокна го. Сега ще довърши с меча. Пау, пау, пау. А как се буква между другото? А! Чакай! Стрелят ме. Убих го. Още един пръст замина. Брат, три пръста. Ти какво направи? Оу, шит. Сега вече не знам какво да направя. Ми... Дай ма, горе има един. Не, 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 не. Нямам патрони. А отгоре на тази сграда има един между другото. Ама би с лазерен меч, те са двама! А! Те и двамата ме изкочиха с лазерни мечове! Аз нямам пръсти! Още един трябва да лепа! Още един ли уби? А, чакай! Пише ми, че съм убил трима! Да? Ами, аз убих четирима! Добре, играта ми дава шанс! Къде са тия? Не... Е, вътре в сградата! С два лазерни меча ме скъсаха! Лошо! Аз съм... А не, трима май убих. Да, трима, аз убих четвърти. Абе... Не! Четирима убих, бе, сигурен съм! А, той не е умрял просто. Е, да, вече са четирима. Чакай! Е, сега ще си лепа. Виждам един в далечината. Ами, станаха петима. Четири просто. Да, пет. Стой! Аз май нямам толкова тиксо, да! Лошо! Чакай малко, трябва да си накъсам още тиксо. Ще по... Идва някой! Кво си ти, бе? Брат, аз нямам патрони за... Човек ли чувам? Четири! О, не! Пет! За първи път пет! Еми искам на клипа ми да видиш. Това ми е едната ръка. Това ми е другата ръка. Оле-ле! Е, са си брал лайката! Е, вече не зависи от картата. Двама са. Не мога! Май са двамата, които мене ме убиха между другото. Брат, не мога да стрелям, разбираш ли? Защо? Защото не мога да зумна! Защо? Нямам пръсти! Патрони.
Добре, използвай един от пръстите. Ми на едната ръка съм с два! Ето, само с лека и проблем. Нали? Чакай малко. Това трябва да го щупя. А моли да го... Не мога, нямам пари. Нямам ключ. А какво е, бе? Просто как сменяш оръжията? С... големия пръст! Мале, да се ще умреш! Ламото, вземи ламото! И бягай! Може да ги изгазиш, ако искаш. Трябваше да изгазиш. Как да спра радиото? Ра. На къде има за рибоутване? Вляво и вдясно. По-далеч! Маркирай някъде по-далеч! Е тука, за да извън ти от Таварс. Оле майко, добре, измъквам се. В момента колата я карам само с ръката с два пръста. Един, който е от 4, плюс палеца. Не. Ай, тук има два. Кажи ми, ако идват хора. Сега няма никой. Ох, майко. Аз не знам какво да ти оставя на тебе, нямам оръжия. Еми... имам само три. Знаеш какво, лазерен меч? О, добре. Мене ми викат джедай. А! Те да ги... Не! Васе! Еми, съжалявам, бягай! Може да дропнеш оръжие? Може да дропнеш оръжие? Ето! А? Аз добре, че да го взема! Мрати се! Мрати се! Писа! Заради тебе не може да взема оръжията! Заради мене! Аз съм! Можех само да те ревайвна! Аз съм инвалид! Това е невъзможно, ако сме само толкова хора. Но когато аз съм втория. Ти разбираш и не мога да си мръдна пръстите. Еми, не стана много работата. Постарах се максимално. Стигнах до там, че на едната ръка да имам само два пръста и това беше вече невъзможно просто за движение. Позабавлявах се. Надявам се и вие заедно с моите мъчения. Ако е така, искате още не забравяйте, разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!